Ривиерата, искаш ли да те закарам? Не. Искам нещо по-като за нас така да ходим. Малко да има така екзо... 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 Екзорсизъм да има малко. На Бали, искаш ли да те закарам? На Бали. Не. Сякаш нещо друго искам. Скрий се, сетих се, искаш ли да те закарам на обора? Не, вече, нещо по-така, нещо по-духовно така. Какво да е то? Не знам. Мислих си за слънчев бряг. Готово! Давай да ходим бързо надолу от етаж да се оправим багажите и да ходим на почивка. Бързо, по най-бързия начин. Няма. Аз съм купила готови оправени багажи. Да има всичко за почивката вътре, каквото ти трябва.